Чуйте всички, Асен поздравява своето семейство. За жената, за децата, за снахите, да сте ми живи и здрави. Господи, благодаря ти, че ме чу. Даде ми семейство, даде ми съдба. Маргарито, ти си моето сърце. Цял живот държим се за ръце. Снахите ми са златни като дъщери. В нашата къща винаги радост да гори. Да сте ми живи, да сте ми здрави, моите деца, моята гордост. Маргарито, чуй ме, кралица си ти. В нашето семейство слънце да блести. За вас аз живея, за вас аз душата си давам. С името татко, вие да се гордете. Гледам синовете, гледам внуците. Пълно ми е сърцето, виждам радостта. Аз е не богат, не с пари, а с чест и семейство, хора добри. Нямам аз умора, докато съм жив. Всеки от семейството да е щастлив. Да сте ми живи, да сте ми здрави, моите деца, моята гордост. Маргарито, чуй ме, кралица си ти. В нашето семейство слънце да блести. За вас аз живея, за вас аз душата си давам. С името татко да се гордете. Моето семейство е всичко на света. Благодаря ти, Господи, за моето всичко.